Здравейте, приятели! Аз съм Марчи Георгиев, а както виждате, днеска играем Clash Royale и до мен е Дреус. Коста. Ама книга. Добре хора, най-то че след 20 часа ще се нацепим яко. Мартине, късме да я вземеш. Добре, Кристиане. Ето го дека. Ако искате, предлагайте някакъв друг дек. Аз съм седма арена, моите легендарки са Спарки и Майнер. Добре, сега ще изиграем една лайв битка. А на Мартин Георгиев са Лава и Айс. Добре, както винаги ще отиграем с един Giant. Спарки ми е от Legendary. Добре, разбрахме те, нямаш... О, Спарки. Ей, не трябваше да говоря. Това ли ти е комбото? Giant и Спарки. Мартине, сега ще убия екзекюшънъра. А, така ли? Фак, много неща. Няма да стане хубаво. Сега ще убия Giant ще умре. И Спарки трябва да умре, ама няма да умре. Въркичкият Giant. Тук съм вече дезориентиран какво да правя. Добре, Кристиан, кажи казвай какво да правя. Добре, вече умря. Спарки Цнуп. Добре, Спарки умря. Сега много лошо. Айде, екзекюшънър. Голям фейл в началото, но трябва да се оправим. Сега няма направи нищо. Нищо не направи. Добре, тук защитата ми ще бъде с елит барберени. И сега да ще направя един клип на Clash Royale. Тук много лошо, той са по грейда. Добре, моите ще умрат. Един оцеля. Ще направиш ли нещо? Кристиане, стига. Аз не познавам Кристиан, познавам Дреус. Тук спалето ще го дръпнем. Няма го дръпнеш. Да. Къде е Сабо отиде? Як ти ли е? Аз ще вземе кулата му, ако не бъде скелетна армия. Не, пусни. Имам една идея. Ужас. Още по-лоша идея. Ужас. Значи, рестарт и скелета да. Добре, ще стане. Как се това? Валкирът ще направи много демидж. Жертваха за своя живот. Добре, тук може би много фал, защото и двете коли са много лалкиот. Фак, фарбо. Много трибуна дек. Колко ти е москитара? Маля москитара, колко е малко. Давайте елит вървени. Фак, не успях. Няма да успят. Затова пускам от дясно с екзекюшънър. Няма да ставим тук. Кажи, Мартине, да си взимам ли елитки на барбериани? Да, за мен е по-добре да вземеш. Ама и двете, и барберени, и елит барберени са ми на седмица. Барберени, елит барберени. Кой да сложа? Елит барберени, ако искаш. Ама кажи ми, кой е по-добре? Yes, победихме, но по много труден начин, но пак успяхме. Браво. Накупа. Още две. И с 10 часа почва и клан чест. Добре. Legendary чест. Искаш. Ама не мога. Аз не мога. Абе, не се фукай, бе, чули, бе. Не се фукай. Казвам истината. Абе, как да не се фукаш? Добре, ще изиграем още една лайв битка. Брат ми направи голям късмет. Има почти всички легендарки без принцес, електро и бандит. Добре, разбрах къде Кристиан. Сега. Добре. От Legendary чест. Тук ще почнем с... промяна в плана. Тук ще почнем с екзекюшънър. Няма да стане идеално. Много фал старт, много фал старт. Получи са. Едно скелече. Как едно скелече умре, нищо няма да направи. Добре, тук действаме с москитар. Трябва с москитар да го поменим по-скоро с електори, защото... Пак мръвка. Добре, тук става идеално. Много още. Са дали това ще направи, нещо да ще направи. Wizard.
Добре. Тук много лошо за мене. Не. Какво бе, Кристияне? Тук много лошо за мене. Пускай зап. Няма да я Аз го изказвам. пускам и върши работа. Кой не ползва зап? Той не е използваната карта. Добре, тук ще тръгна с един Giant. Той ми е номер. Тук с Executor of Executioner. Аз можем Оу. екзекутора. Само... Давай Royal Giant, извинете. Само преди колата. Кулата му я взеха, ама Giant ще е Сега трудно. трябва да си опаиш колата за една минута. Аз Значи, така правя винаги. трябва да махнем този пак Giant. Не Кой кажа бе. предпочиташ, Giant или Royal Giant? Giant май е по-добре. Да, разбира се. Тук Wizard, много лошо. Ай, Spirit, за да угаснеш Wizard-а. Тук много лошо за мене. Винце умря, добре. Много лошо. Маре Мартине, още малко се опази Добре, колата. тук вече трябва да се правим в дабъл елексира. 30 секунди. Още една мускетарка. Много лошо. Що пусна мускетарка? Защото мисля, че няма последния това. Ох, майко. Аз не ползвам скелетна армия, между другото. Що е? Не ми трябва. Ще умрат? Yes. Добре, тук изгледа, че ще победим. Да му да един good game. Ай, готово. Чак ще му се изсмеем. Добре, хора, това ще е от това видео. Абонирайте, споделяйте и лайкнете. Добре, чао.